влиза в апартамента, правят каквото правят, след това влизат в банята. Лизане и така. Такова, добре, не, какво? Така, и умекотяване. Умекотяване. Влизат после в банята, мацкът излиза от банята. Той тръгва да излиза от банята. Туалетната и банята са на едно място. Да, на едно място. Той тръгва да излиза от банята и в отварянето на вратата го натиска една ръка, така се каже, това е Мадона. Влиза вътре. Да, тя ме набутва вътре. Тя го набутва вътре, после се целуват да правят каквото правят. Стигаме, човек. Това ти е смешно сега. Кажи. Добре, стига гледай към мен. Той поне не е правил такива. Кажи, какво ти е смешно. Не е правил такива. Стай се стисни. Добре. Добре, аз ще кажа едно нещо. Сега, много хора няма да го разберат това нещо. Понеже аз в момента съм в ремонт. Моля ли само това да го кажа? Че аз съм в ремонт. Нямам така зъби, може да се каже, нямам хубава прическа и коса или така се каже. Ти имаш много хубави зъби и коса. Така, и като се смееш, и като се смееш си много секси, ама кажи ми за какво се смееш. Да, ще ти кажа, защото се сетих, какво сте правили. Той е... Да кажи ми на мен, сега си аз почна да се обръщам, аз сега на мен се почна да ми става сега. Ма има хубави зъби и коса. Добре. Така. Ами, освен са правили, той е такова, той е поливал с умекотител. Ама такъв, е знал куполино. Ама, добре, ви сега. Тига ме, човек, бе! Умекотител... Е, добре, бе, никога му беше куполино, аз не можем на това водиш. Ти беше куполино и ти си умекотял. Добре, така. Ти като говориш с хора, които са използвали алкохол и наркотици, те ще ти разкажеш много по-интересни неща. Така, влизат правят, което правят. Добре. Стига, бе, човек, бе! Фокусирай се. Млъкни! Говори ми на мене. Фокусирай. Влизате, правите каквото правите. След това ти излизаш. Добре, то се е много луна спада. Те нашки неща се случват. Добре, аз ще ти кажа. Гледал ли си в маршрутка? Питам. Сега кръстил са и краката, нищо няма ти направи. Толкова е страх, ще не му направи. Сега кръстил са. Така. И когато излиза обаче, питам, той... Добре, питам се, влизал ли си в маршрутка, питам те. Кажи. Да. Да, ай, да стави сериозен. И, да, кво... и като влезе в маршрутка, какво сна? Стана ли свидетел на някаква драма, нещо от такива работи? Ми да, публичен... карате постоянно. Добре, сега за кого смееш? На хората в маршрутката ли смееш? На хората в градския транспорт ли смееш? Ама кой се кара, не разбрах в маршрутката? А? Вика, че се карали постоянно. Така. Да, кара се. Ама да продължим. Всякво, дай да смеем на хората. Ние обичаме хората, ние сме народни хора. Аз хоря по улицата. Аз хоря, нали, аз не се движа с мерцедеси. Така, въпросът е, че той когато излиза, Мадонна седи вътре. Аз знам. Добре, аз казах, фокусирай се върху маршрутката, фокусирай се, за да може да продължим разговора. Ти си е кръстоса и... Така ми е удобно. Така нищо няма... Добре. Добре. Добре, кажи. Така. Извинявай просто. Добре, ти господин да ви оставя двамата да са хили. Айде, ти имаме гост. Да. Добре. Прожи и си кръстоси краката. Добре, добре. Няма повече. Прожи нататък. Кажи върху имиграцията. Какво мислиш за арабите? Ох, мисля, че няма този конфликт да се реши скоро. Така. Добре. Така, добре. След като излизаш, тя изчезва. Това исках да разбера как е изчезнал. Ти каза, че е свръхестествено. Да. Значи много неща се получава по такъв начин. Той има много такива. Само, че като почнем да навлизаме в такива неща, да, вече започва да се променя всичко смисъл. Така че аз искам да се фокусирам върху истинските неща. Добре, смисъл, върху втори въпрос е, това е истинско. Да. Ти виждал ли си някога, това ли е единственият път, който си я виждал, или е имал и друг път, който си взял? Добре, значи аз съм работил освен като стриптизьор, така, като фитнес инструктор. Добре. И аз ще кажа нещо сериозно. Слушам те, да. Добре си ви, добре си ви. Да, проверка. Така? Добре. За стероидите искаш ли ти кажа нещо? Не, добре, после. Значи, аз от опит знам и все пак имам някакъв опит. И като имам, няма да кажа точно с колко жени съм спал. Сигурно повече, нали, доста повече са от тебе. Не, че се хвала нещо или нещо такова. Така. Но имам опит с женски тела, така може да се каже. И все пак мога да различа
Добре, сега за какво смееш? Кажи ми. Защото го гледам и той просто. Ама не дей да го гледаш тогава, гледай ме. Край, край, така се обръща. Защото аз говоря с тебе, казвам ти нещо. Да, просто не ни добре, се случва. Добре, няма проблеми. Няма проблеми. Разбирам. Затова ти предложих да... Така. Може и за стероиди да... Не. Нещо искам за... Да, дай да продължим историята наистина, добре. Доколкото можем. Аз може да се подсмихвам малко, но това... Не, ти искат някаква пача, аз говоря с тебе. Добре. Ари, ви сега, то е ясно. И на мен ми става, кажи ми поне аз с мен. Кажи ми и аз. Сега, докато се смееме, то е ясно, че много се смея. Не може да свършим никаква работа.